Днес сме в центъра на София, февруари, науката гледаме юни. И днес ще познаваме професията на хората с някои въпросчета и да се надяваме, че ще успеем колкото се може повече. Първо ще ви питам, на колко години сте и откъде сте? На 26, родом Плевен, тук преработвам сам. Добре, от колко време сте тук? 6 години. Харесвате ли това, което правите? Да, даже бих казал, че... Любима мечта на работа? Не, чак мечта на не, ама бих казал, че е доста хубава работа, да. Добре, а какво образование имате? Все едно общо образователно. Добре, някаква специалност там или не? Еми, имам информационни технологии, ама никой не че ги бъде тя работа. Последно въпрос, че ако можеш да ми кажете каква ви е заплатата месечно, да се ориентирам? От 2000, 1800, 2004, зависи. Добре, добре. Така, нямам представа обаче. Нещо в публикуваното издава ли и с какво се занимават? Не съвсем. Не. Нещо с музика? Не, може би кът, а не. Далеч от музика. Нещо с изкуство? Близо. Близо. Нещо соча храна. Храна. Готвач. Да, обаче какъв? Шеф готвач, може ли готвач? Когато се предаваш на те. Добре. Не, не, няма се предавам. Скоро. Да. Не, са, има топла, студена и още една кухня. Добре, значи топла. Това ще японски символ, бъде. Нямам представа какво японска е това, бъде. Японска кухня. Японска кухня. Супер. Суши. Браво. Да, бъде. Ева, това е много яко. На колко години сте и откъде сте? 37 от София. От София, добре. Харесва ли ви това, с което се занимавате? До някъде да, бих казал да. Какво е вашето образование най-високото? Ами магистър. Магистър, може ли да ми кажете специалността? Международен бизнес. В България, тук. България. Добре. Каква е вашата заплата горе-долу? 4000 чисто. Добре. Нещо към IT сферата? Да, да. Значи те IT специалист, да. Обаче няма да се опитам да познай какъв, понеже са много... Да, Database администратор, да. Ще кажа. Окей, благодаря. Вие искате ли да участвате? Добре. На колко години сте и откъде сте? На 36 от Каско. Харесва ли ви това, с което занимавате? Горе-долу, да. Горе-долу. Какво е вашето образование най-високо? Бакалавър. Каква е специалност? Приложна лингвистика с немски и новогръцки език. Добре. А каква е вашата горе-долу заплата месечно? Ами около 3000. Бих казал, че сте преводач. Не. Не? Добре. А нещо свързано ли с тази специалност? И до някъде. До някъде. Добре, може би работите в някаква чуждестранна фирма с немски език? Да, нещо такова, но съм и малко пак към IT частта. IT частта, добре. Може би нещо свързано с call център, нещо с поддръжка на нещо? Да, да. Нещо такова. Okay. Благодаря. Къде сте и на колко години сте първо? От София 21. Харесва ли ви това, с което се занимавате? Да, много ми харесва, да. Какво е вашето най-високо образование? На този етап е средно. Нещо специализирано или не? С немска гимназия съм завършил. Немска гимназия, добре. Каква е вашата заплата горе-долу? Бруто или нетно? Нетно. 1500, горе-долу. Окей. Нещо по-креативно или по-аналитично? Нещо по-скоро средно. Държавно или частно, може би? Частно. Не за себе си, ами към някоя фирма. Към някой, да. Добре. Трябва да ми дадете един жокер. Не мога да... Добре. Да, ще помисля. Работя с хора. С много хора. Кол център? Личен контакт с хора имам. Ресторантьорство? Не. Не? Личен контакт? Журналист? Не. Хората, с които работя, са предимно млади. Под 22 години. Учебен център? Добре. Окей, да. С немски език? Да. Окей, значи сте учител по немски. Да. Част. Да. Добре, благодаря ви много. На колко години сте и откъде сте? На 23 съм, роден съм в Плевен, но живея в София. А харесва ли това, с което занимавате? Да, интересно е. Какво е вашето най-високо образование? Висшист съм, бакалавър. Специалността, ако може да... Бизнес информатика. Економическа специалност е. Добре, тук в България? Да. Унес се. Добре. Каква е вашата заплата горе-долу? Приблизително между 1000 и 2000. Нещо с информационни технологии? Да, в тази сфера е. Програмист? Близо, доста близо. Мисля, не е програмиране, но е в тази сфера горе-долу. Data анализ, може би. Още по-близо. Още по-близо, да. Значи... Сервер... Data management.
Още по... Да, може, може да се каже. Сървър и мрежи и нещо, не, и то е то далеч. По-скоро към базите данни съм. Не знам как се нарича точно, ако може да... Моята позиция е database designer или архитект. Аха. Така че data management реално е доста добре. Отговарям за моделите на базите данни. Ясно, ясно. Благодаря ви много. Няма проблеми. И откъде сте и на колко години сте? От банките ми на 20 години. Добре, харесва ли ви това, с което се занимавате? Да. Какво образование имате? Средно. Средно, а висше записали ли сте? В или... момента не. А, иначе сте били в университет или не сте били? Не съм бил. Какво учихте в гимназията горе-долу? В смисъл нещо специализирано или... Да, готвач. Добре, и каква ви е заплатата? В момента още не работя, да, ще почивам там. Добре, още едно въпрос ще питам. А, свързано ли е с готва... Не, това, не, кое... е не е свързано. Само съм учил тази професия. Може би нещо IT? Не, нещо... По-специално. По-специално. Което... Модерно ли? Или е по-такова... По-старо време. По-старо време. По-специално. Той да се часовник. Часовникар? Да. Браво. Това е много яко, наистина. Да. Вие какво работи? Какво да се занимава? Ами аз съм на 17-те, че още нали се ори. Да, работи горе. Иначе създал съм си маркетингова агенция и така, и с това ще се занимавам горе. Супер, супер, мати. Мерси. Мерси.